си, как си, къде си, кажи, че си добре. Кажи ми как си, къде си, как си, къде си, как си, къде си, кога ще си до мен ме заглеждаш. Но аз не знам кой си ти, ела при нас и картите свали и ме подвеждаш. Да следвам стъпките ти, със теб да дойда за.